Здравейте, дечковци! За съжаление, това е последното видео, което ние с Елиза ще направим днес. Както знаете, вече в последната година сме заедно и минахме през какво ли не, през неприятни, но и приятни моменти. През бременността ми, която имаше и тежки моменти, през раждането, през появата на Елиза. Мога да кажа, да заявя отговорно, че както тя се появи, живота ми е по-хубав. Разбирам сега хората, които имат деца, на какви дребни неща се радват, преди които аз не ги разбирах. Сега една усмивка на Елиза оправя настроението ми за цял ден. Смея се на неща, на които не обръщам внимание, дребни. И определено деня е доста по-разнообразен, отколкото преди, когато през повечето време човек е забързан, под стрес. Сега тези две години, които ще прекарам в майчинство, ще гледам да им се отдам изцяло и напълно, за да мога да се нарадвам на детето си, защото в последствие знаете, че виждането ще е само сутрин и вечер и нещата ще са много по-забързани. Определено искам да подчертая, че майчиното чувство се изгражда, то не идва просто ей така да падне от небето, поне при мен не дойде. Всеки ден, когато се събуждам и прекарвам все повече и повече време с Елиза, все повече осъзнавам, че сърцето ми прелива от любов към нея и това са едни такива моменти, където просто си заслужават. Така малко съм емоционална, защото в рамките на една година бяхме заедно и малко носталгично така в момента приемам нещата, но това го дължим на хормоните, надявам се, които в скоро време вече се надявам да се изчистят. Беше ми много приятно да бъда с вас. Наистина беше много приятно, както за мен, надявам се и за вас. Научих много неща, надявам се и покрай мен и вие да сте научили. Тепърва сега ще се сблъскаме с още препятствия, но надявам се, че успешно ще се справим с тях. И така, искам сега за последно да ви покажа Елиза и да се сбогуваме. Тя малко си е полегнала тук на активната гимнастика. Ела, мамо. Сега се върнахме от лекар. Биха ни всички нужни ваксини за следващия месец, както и Ротарикса. Чакай, мамо, че си нацапала устата тук. Не ме ближи. Я виж сега. Искам да кажеш, поне да се усмихнеш малко. Ще се усмихнеш ли, мамо, на течковците, да ни кажеш чао? Ми, тя по принцип е много усмихнато дете, но сега не искам да се усмихва, мамо. Това беше от нас, дечковци. Надявам се за бъдеще по някакъв повод да се виждаме. Всичко хубаво пожелавам и се радвайте на децата си. Това е най-хубавото нещо. Чао, дечковци!